Спрете ми хроните. Слава на Бога. Днес с Божията помощ искам да прочета едно място от Матея 25 глава, от 30 на 66, но преди искам да ви кажа, този пасаж остава за последното време, да кажа на армянско малко така. В контекста четем Матея 25 глава, от 1 на 13 горе 10 девици. Знаете, 10 девици чакаха Господа, видим, 5 влязаха, 5 останаха. Тези, които бяха готови, влязаха. Четем притчата за неверния слуга. Имаше 3 слуга, двамата бяха неверни, един не беше неверен. И после Матея 26 глава казва така, че двама ще бъдат на полето, двама ще бъдат на нивата, двама ще бъдат на мелницата и днес се вземат и се остава. Това е важно да знаеш като християн, че наистина ще светлина по този път. Никой не ни гарантира едва не да караме как си искаме, той Бог е добър, Бог ще наземе. Иска се устояване, иска се ходене с вяра в Бога. Защото вижте, Словото Божие казва, как 10 девици. Всички чакаха, 5 влязаха, 5 останаха. Не слуга. 3 бяха слуги, двамата влязаха и 1 остана. Искам да кажа, че нещата са сериозни. И сега Словото Божие казва така, от 25 глава, 31, 36 казва така. А когато дойде човешкият син славата си и всички святи ангели с него, тогава ще седне настане с престол. И ще се съберат пред него всички народи и ще отлъчи един от друг, както овчарят отлъчва овцете от козите. И ще постави овцете от дясна страна, а козите от лявата. Тогава царят ще рече на тези, които са от дясна страна: елате вие благословени от отца ми, наследете царството, приготвено за вас от съзнанието света. Защото гладняхме нахранихте, ождяхме напоихте, странни ги бяхме прибахте, голод бяхме облякохте, болни бяхме посетихте, в тъмница бяхме споходихте. Тогава праведните в отговор ще му рекат: Господи, когато видяхме гладен и те нахранихме, или женен и те напоихме, и когато видяхме странник, те прибрахме, или гол и те облякохме, и когато видяхме болен или в тъмница и те споходихме. А царят в отговор ще им рече: истина ви казвам, поне сте направили това на един от моите малките, най-скромни мои братя, на мен сте го направили. Слава да бъде на Господ. Сега, тук е словото бъде, темата ми ще бъде ниска. Когато дойде човешкия син, славата си, ще се явят при него всички народи. Тук ви представете всички народи свет пред Господа и Господ разделя хората на две. Тези, които са негови и тези, които не са негови. Ще към тези неща сега. Бог е суверенен. Разбира се, тук става дума, че тези, които са вярващи в Господа, тези, които вярват в Господа, които вървят с него до край, ще бъдат от дясна страна. А тези, които реално са чули Благата вест, но са отхвърлили или не са вървали с Господа, не са вярвали в него, ще бъдат отделени от друга страна. Словото Божие казва овци и кози. Сега, разбира се, сега и на други места Словото Божие говори за това нещо, когато Господ ще дойде. Матея 16:27 казва така. Матея 16:27 казва така. Матея 16:27. Защото човешкият син ще дойде в славата на Отца със своите ангели и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Значи ще дойде време, когато Господ ще въздаде всеки според делата му. Според какъв е живота му, наистина как е живял и как се обхождал. В Марка 8:38 ще се едно по едно, да се не още поясна картината. Марка 8:38 казва така. Защото ако се срамува някой преди моето име, преди думите ми в този блуден и грешен народ, той човешкият син ще срамува от него, когато дойде славата си на Отца своите ангели. Виждаме колко е важно как вървим, как стоим, как се обхождаме и как живеем. Сега, в Деяния 1 глава, тук е много интересно, тук са думите написани от Лука, тук илюстрират положението в момента, в който Христос беше със своите апостоли и наистина те го питаха тогава: кога ще дойдеш отново да вземеш? И той казаха така: Господи, сега ще възвърне назред царството си. Това е Деяния 1 глава 6 надолу. А той им рече: не е за вас да знаете годините и времената, в които ти си ползвал собствената си власт. И като се изираха, после си каза така, и като изриша това, те го гледаха, той се възнесе и в облако прие от погледа им. И като се изираха към небето, като възлизаше, ето двама човека бели дрехи да станаха пред него и казаха пред тях, като рекоха: Галилеяни, защо стоите и так гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, така ще дойде, както го видяхте да отива на небето. Сега дума, както Исус се отиде, те го видяха, така ще се върне и ще бъде винян от хората. Вашия въпрос е: когато се върне, Словото Божие казва, че ще раздели хората на две, на овци и на козе. Сега ще им каква е причината наистина от това. И наистина, той им казва, наистина, се върнат пред него всички народи. Така че всеки един човек, който е преминал от тази земя в живота си,
вярваш или не вярваш, всеки да стане пред Господа, не да стане. Въпросът е, че има два съда, ако мога така. Един съд за вярващи, съд за невярващи. Съд за вярващи не е за осъждение. Съдът за вярващи е за награди. А съд за невярващи е вече завършено осъждение. И това е което е важно сега да знаем. Защото понякога хората се страхуват. Това не, нали, братко, не може да даде Господ да не дърпа ще не. Малко, някакси много така принесяме нещата. Бог, вижте, Бог е добър, Бог обича своите деца, но Бог е справедлив Бог. И трябва да знаем, че наистина важно е за нас как стоим, как ходим. Защото ще станем пред Господа. И наистина, когато Бог не изведе пред себе си, нека да чуем тези слуги. Добри и верни слуго. Малко съм доверен, много ще се поставя. А има такива, които ждат, че казват Господи, Господи, той ще каже, магнетица, не ви познавам вие, които тържи беззаконие. Това са двете неща. Въпросът е, кой ще каже към тебе Господ. И той казва така, в Римляни, че най-известно казва така, и ти защо съдиш брат си? А пък ти защо презираш брат си? Поне ние всички ще станем пред Божието съдилище. Всички. Сега разбира се, както я преди малко, няма станем Бог да осъжда в ада или рай. Има нещо те го разбирате сега. Трябва да имаме увереното от Господа, къде ще попаднем, на кой съд. И казва така, Коринтяни 50 казва така, защото всички трябва да станем открити пред Христово съдилище, за да получи според който е вършил тялото, било добро или зло. Сега Словото Божие тук ни казва, че едни хора стават за хубаво, други стават за лошо. И сега, в Откровение 20 глава, 12 стих, чета стихове, полека нека да доведа точно място, където да ще има наистина две места. Каза така, видях и мъртвите големи и малки стоящи пред престола и книги се разгънаха, разгъна се и друга книга, която е книгата на живота и мъртвите бяха съдени според делата им през тази книга. Това е големия бял престол. Но има друг съд сега. Христово съдилище. Какво значи това Христово съдилище? Пред Бога ще станем всички вярващи. Не да он съди, вижте, как разберете го. И отивам, се явим пред Господа и Бог ще въздаде на всеки според делата му. Някои хора ще бъдат спасени наистина като пресоган казва Словото Божие. Други хора ще получат награди според това, което са живели, което са вършили. Но сега искам да им знаят за тези неща. И тук в Коринтяни 3 глава казва така. Защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Христос Исус. И ако някой гради на основа злато сребро, скъпоценни камъни, дърво, сено или слама, всеки му работа ще се стане явна, коя е, защото Господен ден ще изяви, поне тя ще се огън се открива и самият огън ще изпита работа на всеки каква е. Този, комуто работа, който е градил, устои, ще получи награда. А този, комуто работа изгори, ще претърпи загуба, а сам той ще се избави на тъй като през огън. Вижте какво става. Значи всеки покажеш да Бог знае кой какво прави, какво строя и няма как Бог да бъде изненадан от това. И да не кажем, аз преди ще казвам, защо има случаи, когато чуем от определени християни, казват, аз толкова много работи прави за Бога, едва не Бог как ще се отплати. Чакай. Това, което правиш ти, го правиш като благодарност към Бога. Бог те е спасил от ада. Бог те е спасил от огненото езеро. Всичко, което вършиш, трябва да го вършиш наистина с благоговение пред Господа, поради Неговата милост. Поради това, че Бог ти е дал вечен живот. И поради това, че е показал път, по който да вършиш с Него. Така че трябва да има ясно разбиране. Сега това е Христово съдилище и Словото Божие казва така. Затова и ревно се стараем, било от дома и отстранение, да бъдем огонь на Него. Защото когато сме при Него, наистина да чуем тези чудесни приказки. Сега, за невярващия има друг съд. Сега, това е съда пред големия бял престол. И това е нещо страшно. Наистина всеки човек трябва да вземе на тази земя, прави свой избор. И от него зависи пред колко да стане там, къде в небето. Пред Бога и пред Христос. И защото Божие тук той говори, има така ситуация, овците от козите, но пред Господа вярващи хора ще бъдат възнаградени. Невярващи ще бъдат осъдени. И тук Словото Божие казва така. След това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, и чието се победнаха земята и небето, ще не се мери място за тях. И морето предаде мъртвите, които бяха в него. И смъртта предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бяха съдени според делата им. И смъртта бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той ще бъде хвърлен в огненото езеро. Значи, виждаме къде е ключа за вратата. Ключа е да бъде записан в книгата на небето. Как се писа човек там? Когато се покая, когато приеме Бог, когато приемеш Христос и Бог Словото Божие нарича,
а на някой го приеха. Бог даде право да се нарекат Божии чеда. И сега виждаме какво става тук сега. Какво е отношението на Господа спрямо и спрямо другите. Представяме се така демонстративно. Исус стои на високо и пред него стоят всички народи. И той каза, ти тук. Бог няма как да бъде излъган. Бог познава всеки човек по-отделно. Така че и каза така. Ще отлъчи един от друг, както овчарят отлъчва овцете от козите. И сега, нека да видим в Словото Божие, Езекил каза така. Езекил 3:17. А колкото за вас, пасто мое, така говори Господ Йehова, ето, аз ще съдя между овца и овца, между овни и кози. Това е Бог. Но той е Бог е суверенен. Никой не може да каже, ама Боже, защо така? Бог каза, инен всеки ще знае пред мене. И тези, които вярват, ще бъдат пред мен, и тези, които не вярват, ще станат пред Отца. Така че, сега важно е наистина да Словото Божие каза, като овци от кози. Матея 13 глава. 69 си казва така. Матея 13, 69. Така ще бъде и при свършването на века. Ангелите отличат нечестивите между праведните. Ето, овците от кози, между ними и праведници. Сега. И сега нека да погледнем какво е отношението на Христос към овцете, към тези, които са праведни, ако е така. Той каза така. Елате ви благословени от Отца ми, наследете царството, приготвено за вас от създаването на света. Сега, никой от нас не може да заслужи това царство. Няма какво да направим. Някой може да каже, ще го заработим някакси. Не. Не си свикнали на тази земя, работим, получаваме заплата. Повече работим, получаваме пълна заплата. Това царство Бог не го подарява. Защото има един, който го заработи. И това е Христос. Той го направи на кръста. И вижте сега, някой ме питат какво точно ще бъде в небето. Знаете, много път съм получавал такива въпроси. Брат Пари, обясни какво ще бъде точно в небето. Аз мога да й кажа нещо. Мога да й кажа това, което Божие Слово казва. Небето няма аналог, няма сравнение, разбирате ме. Словото Божие в Коринтяни казва така. Според както е писано, каквото ако не е видял и ухо не е чуло, и на човечеството си не е доходило, всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. А на нас Бог откри това, чрез духа, понеже духът изтрива всичко даже Божите дълбочини. Словото Божие казва, каквото, значи няма нещо на тази земя, което може да е сравнено с небето. Самия апостол Павел беше сравнен в небето, в Откровение. Видя всичко и нямаше думи, с които да изкаже това, което е видял. Така че, важно е за нас да знаем, че там на небето има нещо чудесно приготвено за нас. Самия Господ казва Словото Божие, Йоан 2 стих и 3. В дома на Отца ми има много обиталища. И аз ще да приготвя място. И като да прави място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете вие. И после по-долу казва така, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Слава да бъде на Господа. После Евреи 11:16 казва така, но дело желаят едно по-добро отречество, т.е. небесното. Затова Бог не се срамува от тях, да се нарекат техен Бог, защото им е приготвил град. Бог е приготвил вечен град за своите си. Сега, важно, нещо е важно. Живота ни да съответства на вярата ни. Това е много важно, разбирате ме. Защото знаете защо ще кажам? В последно време, винаги било така, винаги има хора, които са табела християни. Ходят на църква, наричат себе с християни, обаче живота им е нещо горе съвсем друго. И искам да ви кажа, че знаете, важен е живота, който живеем, отношението, което имаме към хората, към света, отношението, което имаме към Бог. И ще ви кажа, че отношението, което показваме към хората, показваме какво е нашето отношение спрямо Бог. Коя беше голяма заповед? Помните? Да възлюбиш Господа своя Бог, цялата сила, цялата сила. Втора подобна беше да обичаш ближния си. А ближния са хората, които са около нас. И много важно е да имаме любов един към друг. Това е много важно сега. Сега, живот, който съответства на вяра, това е много важно. В Езекил 18:7. Езекил 18:7 казва така. 18:7. Казва така, ако не насилва човека, но връща на длъжника залога му, не граби с насилием, но дава хляба си на гладния и покрива с дрехи голи и т.н. Виждаме, че взаимоотношенията показват кои сме ние, в кой Бог вярваме. Ще кажа защо, когато някой човек види някой човек в нужда, обикновено се обръща главата и казва, някой там да помогне, сам аз. Обаче много пъти Бог ни дава възможност да общуваме с хора, които имат нужда от нас. Именно от отношението, което имаме, показваме към другите, показваме колко ние
почитаме Бога. Ще каза, що вижте, тук Словото Божие каза ясно. Той каза, елате при мен и каза така, защото оглънях и ме нахранихте, ожидях и ме напоихте, станни и бяхме прибрахте, гол бях и дадах. И те казаха, Господи, кой да правим това? И те казаха, който се прави един от моите малките. Виждаме, че Исус се отъждествява с всяко едно свое дете. С всеки един човек, който е в нужда. Това е много важно да разберем сега. В такъв Яков, 2 глава, 15-16 каза, ако дали брат ти, имаш да парче хляб, и ти му кажеш, иди Бог да храни, Бог да благослови, се ложи за него. Много няма полза. Човек е гладен, се нуждава от тебе, а ти го пращаш за нея хайбер, ако му кажа така, не става така. Трябва да внимаваме тези неща. Тук Словото Божие каза, ако някой брат ти и някой сестра са гони и остане без храна, и някой от това си рече, иди с мир, дано бъдете отстопени на хранене, дано, а не им дадете потребното на тялото, каква полза. Така че наистина трябва да бъдем отворени, да помагаме на хората, които са в нужда. Разбира се, нужда винаги ще има. Въпросът е, ние трябва да имаме сърца, да бъдем, кажем, Господи, помогни наистина да бъдем така открити към хората, дава ни възможност да помагаме на нуждаещите се. Това е много важно да разберем. В Притче 14:31 казва така. В Притче на Комисар Осън говори много силни думи относно тази отношение, което трябва да имаме с хората, които са в нужда. Притче 14:31 казва така, 31. Който огнетява бедния, нанася укор на Създателя му, а който е милостив към сиромаха, показва почет на Бога. Вижте какво става. Този, който огнетява там, дето е в този свят, хората много лесно казват, той се усилва, там нищо не става от него. Той е алкохолик, наркоманен, там бърка в казаните. Да, много лесно ги правим тези хора така. Обаче разберете, всеки един човек е ценен пред Бога. Бог даде Христос с греховете на целия свят. Така че хората не са лоши. Творят не лошият господарят. Когато един човек е подвластен на Сатана, това става с него. Но когато се обърне към Бога, Бог е този готов да го промени, да направи в него ново създание в Христа Исуса нашия Господ. Всичко това става, когато човек не се покорява Господа. В Притче 19:17 казва така. Притче 19:17. Който показва милост към сиромаха, дава назаем на Господа и той ще му въздаде за благодарението. Представете се колко говорим. Сиромаха, он е там, никой не. Бог каза, когато ти му помагаш, даваш да заем на мене, и аз ще въздам благодарението. Виждате за какво става въпрос? Понякога хората казват, искам да бъдат близко до Бога. Може да бъдеш близко до Бога, когато си близко от този, който има нужда от тебе, който има нужда от помощ. Тогава си най-близко до Бога. Сега Евреи 6 глава казва така, защото Бог не е правилен да забрави това, което не свършите, и любовта, която показвате към Неговото име, като послужихте и още служите на светиите. Значи важно е наистина човек да има сърце на слуга. Не да са големеи, не някъде да мисли за много голяма. Да има сърце на слуга. Помните апостолите, много път съм казал, когато бяха заедно, пътуваха за Иерусалим и си им каза, сега ще в Иерусалим, там ще бъде предаден на свещениците, ще бъде бит, ще бъде спаднат на кръст, ще умре, ще възкъсна. И те не разбираха тези думи тогава. Това беше някакво неразбираемо. Как може този, който възкъсява мъртвите, да умре и да възкъси, как ще стане нещо? Не го разбираха. Обаче, започва да рушкат сега. Това Исус го няма. Кой ще бъде пръв от нас? Кой ще бъде омбъщата? Кой ще бъде най-горе? Исус, какво им казва, помните ли? Този, който иска да бъде пръв от вас, ще бъде от всички последен на всички слуга. Значи, виждам и ясно казва, че този, който иска да господарува или да бъде по-горе, трябва да бъде най-ниско долу, да се догони на всички. Това е истината, разберете ме. И това не се е променило. И никой от нас не трябва да търси нагоре. А после трябва да смирява пред Господа и да каже, Господи, искам да бъда употребен за Твоя слава. Дай ми мъдрост да мога да служа на хората около мене. Дай ми възможност наистина да бъда така отворен. Тези, които се нуждаят, които са в нужда, свързваме с такива хора. Наистина, да ти казвам, какво искаш да правят людите на тебе, това правите на тях. Това каза Исус Христос, Матей 17. Значи сега дума, всеки иска да живее в мир, спокойствие, да има работа, да има хляб, да има много неща. Има някакви тези неща ги липсват. И понякога Бог ни праща там, именно да бъдем хора, които чрез нас да може тази благодат да падне при тях и да разберат истината. Сега, кое е от жета Христос към козите сега? Виждаме, тук Словото Божие каза към тези, които бяха в сети, той им каза наистина, елате, има наследство за вас. Обаче, тогава ще речем тези, които са от лявата страна на козите сега каза. Идете от мене, вие проклети в вечния огън. Какви силни думи.
Понякога хората казват, ама Бог е любов, Бог не обича, как ще него пада? Ама вижте, това е човек сам избира къде иска да бъде. И Бог и не уважава твоето желание. Човек, който отхвърля спасението, сам избира своята участ, огненото езеро. И казва така, вечният огън приготвен за дявола и за неговите ангели. Вечният огън не е създаден на човека. За дявола, но когато човек отхвърли Бога, когато отхвърли спасителя, ще падне там и не за жалост. Защото огънях и после каза, и не ме нахранихте, оженях и не ме напоихте, сам не бях и не ме прибрахте, голод бях и не ме облякохте, болен и в тъмница бях, не ме посетихте. Тогава и те в отговор ще рекат, Господи, когато видяхме гладен или жаден, или странник, или гол, или болен, или в тъмница, тогава в отговор ще ви река, истина ви казвам, поне не сте направили това на един от най-мой скромни нито на мене, нито на мен си го направи. Сега дума, тук е много ясно пак видим от режисера. Ако ние вършим добро, вършим пред Господа и за Господа. Ако не правим нищо, по-горе за Бога. Пак става пред Бога. Разбирате? Той може да каже, че Бог иска неговите хора да постъпат така, как би постъпил той. Само този свят. Хората. Сега, и каза, и те ще отидат така вечни наказания, а правените вече наказан. Няма седно положение, разбирате ма. Понякога хората казват, има едно място чистилище, едва ли не. Има такива религии, които така, че има място, където човек, като се отиде в този свят, Бог го поставя там в чистилището и там си плаща греховете и оттам после минава в рая. Няма такова нещо никъде. Има рай, има яд. И след това има огнена живот. Това е страшно, разбирате. И когато човек си играе с това нещо, разбирате, това е огън. Когато човек си играе с огъня, не бива ще сгори. Така че трябва да внимаваме. И вижте, Матея, когато словото е, идете си казва от мен, вие, които вършите беззаконие. Това се казва в Матея, Псалом 6 глава, 8 стих, казва така. Махнете се от мене всички, които вършите беззаконие. Всички. Значи видим, че Бог няма как да приведе при себе си горе тези, които живеят в грех. Сега Исус Христос дойде да умре за греха. Да може всеки един човек, идейки при него, се помоли и Евреи 10 така, и греховете и беззаконията ми няма да помня за винаги. Идейки при Господа, всеки идва от различна позиция. Някой бил там, някой да му отсъства по старостта си, това няма никакво значение. В който момент Бог те повика при себе, чрез благата си, и ти го приемеш. Бог те приема. Бог ти прощава греховете. Умирате в кръвта на Христа и прави в тебе ново създание, ново раждата и дава ти нов живот. И тук Словото Божие казва, че когато, ако човек, това не ще играта ответила, ако човек приеме Христос, сложи да бъдат християнин, а също време продължава да живее в грях. Има надежда, че в небето преда, че Бог е милостив. Аз, за жалост, искам да кажа, имах такъв приятел християнин, близо 30 години. Бяхме страни заедно на църква. И той си играе с огъня. Връща се при грехове и му казах, брат Митко, човек, това е грешно. Брат Вари, ти не си Бог, не дей така. Едва не, Бог ще помогне. Да, но той няма желание да се побере греха си. И знаете какво стана? Накрая отпадна. След 30 години в верата на църквата. Си да ми кажа, че това не е шега работа. Човек трябва да вземе решение на себе си. Иска да бъде с Бога. Иска да бъде при Бога. А ако не, си хваща греховете и спържа този свят. Жалко е човек, ако живее с вера в Бога и си мисли, че е при Бога, а също време живее в греха. Знаете какво ще ни? Не е всеки, който казва Господи, Господи, ще влезе небесно царство. На който върши волята на Отца ми, който е небесата. По-един мъже ще кажат, Господи, Господи, ние в този ми направихме, проколахме, бесове изгонихме, правихме много велики дела. Значи, какво ще им кажа Исус Христос сега? Но тогава ще им заявя, аз никога не съм им познал и от мене, вие, който върши беззаконие. И това е истината. Знаете, преди време, когато учих в Библейска академия при повече от 30 години, тогава проповедникът там, който ни каза така, може ли има нещо невъзможно за Бога? Има нещо, което Бог не може да направи. Не може, няма как. 50 човека в залата, няма такова нещо. Помислете. И Авакум има трябва да казва така, че Бог не може да гледа благословно на греха. Значи Бог е избрал да няма нищо с греха. И точно поради това даде тази скъпоценна жертва. Христос. Замислете се, ако нещо можеш, нещо по-леко, ще не се представи Бог Христос. Козите, там де правят корбаните, това и да няма. Не става. Всяка година проливах кръв от кози и от тънци, само спомен за греховете. Но когато дойде Божия син, умря за греха на света, в Йоанна 1:29 казва, ето Божият агнец, който носи греха на света. Сега, точка, вижте сега, това е много важно, ще казва, защото трябва да има
увереността, следвайки Господа, да бъдем внимателни, да бъдем сериозни с това нещо. И каза, защо има много хора, танцуват, крака и играе си, едно не, това е църквата е тържество. Едно не, дай ще ходим. Ще се радваме, ще играем, ще внимавайте. Има време за игра, има време за всичко, но църквата не е място за игра. Църквата е място, където Бог да говори, да се промениме, Бог да се освещаваме, се подготвяме за небето. Църквата е едно място за подготовка за небето. И трябва да много сериозно това нещо. Вижте сега, тук са Лука 13 глава, се казва така. Някой му рече, Господи, малцина спасяват, каза. И тогава Исус какво каза сега? Подвизавайте се, да влезете през тясната порта. Защото ви казвам, мнозина ще старят и не ще могат. Интересна работа. Те го питат, Господи, колко спасяват? Той каза, внимавайте, вървете. Той не ми каза бройка. Той каза, внимавайте. Това е пътят, който води към небето. И после каза така, мнозина ще старят и ще могат. След като стане домакинът и затвори вратата, и вие като останете вън, започнете да хлопате на вратата и да казвате, Господи, отвори ни. А той в отговор каже, не ми знаят къде сте. Това е страшно. Представете си. Хлопаш, Господи, отвори, така не ми знаят къде сте. И тогава ще започнете да казвате, ядахме и пихме пред тебе и в нашата улица си получавал. А той ще рече, казвам ми, не знаят къде сте, махни се от мен всички ви, които върши беззаконие. Беззаконието, неправдата е нещо, което трябва човек да оставя на тази земя. Няма как виж откровение, 20 така, в небето не ще вижда нищо нечисто. Значи, ако някъде има съзнателен грях, живееш и правиш нещо, което Бог не одобрява, махни го от себе си. Махни на Господи, помогни ме. Ако сам можеш да справиш, моли се пред Господа, Бог да ти помогне. Но не дей се примирява с греха, разбирате ме. Греха е страшно. Заплатата на греха е смърт, каза Словото Божие. А Божия да вечен живот представи се. Вижте, от една страна стои спасението и вечността, а от друга страна стои страшно ада. Сега, вижте в Даниил 12 глава, 2 стих, Бог казва така. Множество на успящия пръста на земята ще се събудят. Едни за вечен живот, а други за срам и вечно преселение. И виждате какво става сега. Тези, които са отминали от този свят, са отишли. Едни ще възкъснат за вечен живот, а другите за вечно съждение. Така че важно е наистина да стоим твърдо и верата в Господа. Ако е много ще да ни разбереме, но не правите компромис с греха. Компромис е страшно нещо. Сега, ще ви кажа защо и към тези компромиси ще е страшно нещо. Беше време, когато аз повярвах 90-91 година вера в Бога. В началото имах доста, пушех цигари, пиех алкохол, ходих в компании, обичах много неща, бях музикант. И си казах, това е живота, който живее. И когато первая Господа, аз викам сега, добре бе, сега трябва да спътвам нещо за сметка на това. Така разсъждавах. И близо една година бяха от двата пътя. Хем църква, хем света, хем църква, хем света. И примерно, когато дори една проповед изказа един брат, пастор Огнян Амиров, 50-та църква човека, и той проповеда за блудницата, за Яна 8 глава. И тогава след края на проповедта каза така, който от вас има някакъв грях, цигари, алкохол, кражба, там изказа доста неща. Нека взеят скота на лона. Ама църквата е пълна над 50 човека. И заедно 5-6 човека излязем. Аз казвам, Господи, аз съм излязам. И излязах преди и помня още молитвата си. Аз нищо помня. Казах, Господи, този човек, това, който говори, той сигурно говори верно. Аз се разбирам всичко. Но аз не искам да бъда пада. Помогни ме да спаси душата си. Помогни искам да бъда с тебе. Това беше някъде октомври месец. И 2 месеца по-късно с един брат постихме. И къде след поста, още помня датата, 10 януари 1993 година. Чета постихме, изпишах последната цигара, хвърих кутията и към повече няма. Отивам чета на работа в ресторант Трифа Салезан, там работих, там свирих и отидах от тогава до днен днешен, не съм изкушавали нито цигари, нито алкохол, нито да е било. Аз казах, Господи, не искам да бъда пада. Помогни ме. Това, което аз не мога, ти можеш. Оставам в твоите ръце. А когато човек си признае своята немощ, своето безсилие пред Господа, Бог идва и помага. Ефесяните веска така, Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Но въпросът е, трябва да има желание. Казах, говорих преди малко за ония брат Митко, който имаше определените грехове, и ги оставаше. Му казах, брате, човек, знаеш, не си играе с греха. И той ми каза, Фари, не ме занимай се неща, аз нямам сили, Бог знае.
Дама нямаш няма ти греш грех. Молиш се, после ще искаш и така да кажа, продължаваш и примерно, както продължаваш, така се отпадна от вярата. След 30 години. Това е сериозно, това не е игра. Не е шега работа. Това не е да игра някой игривка. Това е човек, трябва да беше има време, когато прави своя избор. Тесен и широкия път. Няма как да бъдем двата пътя. Не може да ходим на църква, също време да ходим по широкия път с този свят. Има разлика. Сега, Словото казва, вече, Римляни 2 глава, казва така, четем от 6 10 стих. Бог, който ще вземе всеки според делата му. Вечен живот на тези, които с постоянство добри дела, търсят слава, почет и безсмъртие. Виждаме, вечен живот на тези, които с постоянство от добри дела. Ни казваме много пъти вярата. Вижте, Яков казва, без светите вярата те перят. Само вяра не стига. Трябва ти дела, трябва да се променен живот. Ако е една вяра, която речем вяра, ако не може да променя живота ни, за месеца в кой вярвате? Не може Бог да дойде в този живот и ти да бъдеш същия. Значи нещо има проблем. Когато Бог дойде в този живот, той непременно ще промени. Непременно ще нещо ново в тебе. И казва така, вече живот те, които са постоянно добри да търсят слаби почет до смъртие. А пък гняв и негодование на уния, които са твърдоглави. И не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Скръп и неволя на всяка човешка душа, която прави зло, пърне после на езичника, на гърка. Слава, почет и мир на всеки, който прави добро, пърне после на гърка. Понеже Бог ни гледа на лице. Слава, добре. Виждаме, че двете крайности. Или вярваш, спасяваш, или отхвърляш Господа и погиваш. Това е истината. И наистина това е толкова ясно записано и човек понякога, когато си играе с тези неща, просто може само да загуби. Аз си казах много пъти, не можеш да бъркаш в печката и да не се сгориш. 100% ще сгориш. Така че не си играй с огъня. Йов, 20:19 казва така. Йов, 20:19. Само секунда. Йов 24:19. Както сушата и топлината поглъщат снежните води, така и Шеол грешните. Шеол това е ада. Ще пошла както сушата и топлината поглъщат снежните води, така и Шеол грешниците. Разберете ма. Това не е шега работа, разберете ма. Имаше една история, когато едни хора се роптаяха против Моисей и против фараон. Казаха, само ли Божи човека. И тогава, когато Бог казал, седите да стана там, аз да някой ще пробявам в нещо. И на другия ден, когато Бог разтвори земята и слязаха живи в ада, живи. Това е същия Бог, разберете ме. Това не е шега работа. Ние много пъти казваме, Бог е добър, Бог е любов. Казваме много неща. Да, Бог е всичко. Но и това е Бог. Така че страшно нещо е човек да падне в ръцете на живия Бог. Не покаян. Ако се покаян добре, той е баща. Но ако си не покаян, и днес ще срещнеш Бог като съдия. Това е много важно. Сега, Псалом 16 казва така. Псалом 16:10. Защото няма да оставиш душата ми в ада, нито че да пуснеш святият твой да види изтление. Да разбира се, когато ние вярваме в Господа, ние имаме надежда, че ще бъдем в небето. Не трябва да живеем едва не с панически страх. Напротив, имаме страхопочитание, благоговение пред Бога, но и радостта, че в спасение. Бля така, че Филипяни апостол Павел каза, радвайте се и пашка, радвайте се. Да, не ме каза, радостта Господа е вашата сила. Така че човек християнин трябва да има радостта от това, че е негов, че е Божий. Но трябва да внимава как живее, как се обхожда. Не може да живеем как той свят живее. Не може да живеем греховете, като живее света. Света хората не познават Господа и живеят как се искат. Това е тяхно право. И техния избор. Обаче и ние си кръстяме пред Господа. Вижте, в Матея 16 глава се казва така. На първата си казвам, че си Петър. И на тая канал ще се градим моята църква и порт нада няма да надрият. Адът няма сила над църквата. Когато си участва в църквата, става време Господа, Бог с тебе, си Христово тяло. Но когато си вън от църквата, вън от кошерата, има голям проблем. И това е много важно сега. Сега, нещо, което е важно да разберем. Исус Христос се отъждествява с всеки един християнин. Когато наистина вършиш добро на някой, когато има нужда, Словото Божие казва, че там се пише в небето. Пише се. Помните Корнилий. Няма да пише цялата история. Корнилий вярваше в Бога според своите разбирания. Не познаваше Бога. Но каза така, молиш се на Бога и правиш много милостини. И тогава дойде от небето ангел. И му каза, Корнилий, твоите молитви
и твоите милостини стоят пред Бога за спомен. И тогава после пратиха Корнилий да среща с Петър и после Корнилий повярвайте си неговите целия му дом. Искам да кажа, че нищо от това, което вършим на тази земя, няма да бъде неоценено. Напротив, Бог иска хората наистина да знаят, че Бог е който е всичко и Бог ще въздаде на всеки според волята си. Но важното е, вижте сега. Тук в Деяния 9 глава, когато апостол Павел, когато беше още Савел и гонеше църквата, и когато пътя с Дамаск срещна Христос, и тогава Господ каза на Павел, той му каза, сам ли ставаш, що ме гониш? И тогава той каза, кой си ти, Господи? И му каза, аз съм Исус, когото ти гониш. Кого гониш, Савел? Савел гониш за църквата, християните. Когато някой прави нещо срещу вас, го обясни, защото Бог разберете ма. Захария 2.8 Словото Божие каза така, ако някой докача вас, докача зенците на окото ми. Значи, това е зенците, това е най-чувствителното място. Също да кажа, че трябва да имаме сигурност, стоейки от Бога, в кошата на Господа, да сме сигурни на място. И трябва наистина, тук в Словото Божие каже, и ничко ще бъде вечен огън, вечно наказание и вечен живот. Виждаме, че всичко е вечно. Душата на човека е вечна. Когато Бог създаде Адам и Ева, създаде него вечна душа. И тази вечна душа може да бъде на вечно място, но зависи къде. Или вечен огън, или вечно наказание, или вечен живот при Христа Исуса. Сега, нещо, което е важно за последно да кажем. Истинското доказателство за нашата вера е начинът, по който живеем и се държим. И трябва да обичаме и да служим на Бога и на хората около нас всеки ден, да помагаме тези, които са в нужда. Любов, милост, доброта, всеки ден да служим с тях. Значи някой не може да каже сега, днес ще чуда на Господа, ще показвам добри неща, утре ще бъда, няма да правим неща. Разберете, важното е да постъпваме с хората така, както би постъпил самия Христос. Нека Бог да благослови, да остане това слово със ни. Да знаем, че наистина един Бог ще дойде. И също ще дойде. И ще събере всички пред себе си. Въпросът е от коя група ще бъдеш там. Дали от тези, които ще бъдат пред Него за награда, или от тези, които ще бъдат при Бога за хвърляне фада, зависи от самия човек. Така че Бог да благослови и да ни помогне да разберем колко е важно да живеем в святост и в чистота и да допускаме греха, да правим компромис с неща, които биха отлъчили от Бога. Нека Бог да благослови.